Днес заедно с моите стикери ще разгледаме някои от най-интересните класации от настоящия сезон на Висшата лига и някои рекорди постигнати назад във времето. Започваме с Бруно Фернандеш, който прави невероятен сезон за Манчестър Юнайтед, като до момента е лидер в няколко класации, основната от които е първото му място в Премиер Лиг по асистенции, 12 на брой до този момент. Рекордьори в тази класация са Кевин Де Бройне и Тиери Анри с по 20 асистенции за сезон. Фернандеш се нуждае от още 9 асистенции в оставащи 14 матча, ако иска да подобри този рекорд. Освен това, през настоящия сезон той има на сметката си и 6 попадения в противниковата врата. В класацията за асистенции за всички времена убедителен лидер е Райан Гигс с 162 асистенции, следван от Кевин Де Бройне 119 и Сеск Фабрегас с 111. Играчът на Тотнъм Кристиан Ромеро е футболистът с най-много червени картони във Висшата лига. Той е бил изгонен цели 6 пъти във всички състезания, откакто дебютира за Спърс през 2021 година. Откакто се премести в Европа, Ромеро получава средно по един картон на всеки 2,4 изяви във всички клубни състезания. През този сезон само във Висшата лига футболистът е изкарал 10 жълти и 2 червени картона в 21 матча. Той има на сметката си и 4 гола и 1 асистенция. Общата му статистика до момента е 152 мача, 41 жълти картона и 6 червени. За сравнение, Серхио Рамос, най-често декорираният играч в историята на Ла Лига и Шампионска лига, има средно по картон на всеки 2,9 мача, като общата му статистика е 774 мача, 234 жълти картона и 28 червени картона. Кол Палмър направи своя четвърти хетрик във Висшата лига. Това е повече от всеки друг играч от Челси в историята за шампионатни срещи. Той се нуждаеше от едва 37 минути, за да стори това. В другите по-интересни класации във Висшата лига до момента водещ голмайстор е Ерлинг Холанд с 22 попадения. С най-много сухи мрежи е вратарят на Арсенал Давид Рая, който в 13 срещи е запазил вратата си без да допусне гол. Най-много подавания е направил защитникът на Ливърпул Върджил Ван Дайк 2006. Най-много борби Жоао Паулиня от Тотнъм 83. Най-много пресичания Мойсес Кайседо 46. Ако харесвате стикерите ми, ще се радвам да се абонирате за канала ми.